Уважаеми госпожи и господа, тази година Националното училище за фолклорни изкуства Широка Лъка навършва 40 години. Малко или много са те? Въпрос на гледна точка. Ако се върнем в древността, ще видим, че древните гърци наричали тази възраст акме, което значило време на зряла възраст, време на разцвета на силите, на утвърдения опит. А ако се обърнем към символиката на числото 40, то се описва като число на преход или по-точно завършване на един етап и преминаване към друг по-виш. Госпожи и господа, какво са тези 40 години за нашето училище? Може би разбират единствено хората, които са го градили през годините. Позволете ми сега да поканя директора на Националното училище за фолклорни изкуства, госпожа Стоянка Телева. Уважаеми дами и господа, добре дошли на днешният празничен ден, в който честваме 40 години от създаването на Национално училище за фолклорни изкуства Широка Лъка. Удоволствие е за мен да представя нашите гости. Негово високо преосвещенство Пловдивския митрополит Николай. Областният управител на област Смолян инженер Стефан Стайков. Господин Филип Топов, председател на Общинския съвет град Смолян. Господин Васил Седянков, кмет на Широка Лъка. Гости на нашето тържество са още професор Милчо Василев, ректор на Академията за музикални танци. Професор Анастас Славчев и професор Дора Славчева. Първият директор на училището, професор Константин Шопов. Представители на Националното училище за фолклорни изкуства Котел, Филип Кутев. Госпожа Стефка Белакова и госпожа Добрина Кайкова, бивши възпитаници на училището, много колеги, сигурна съм, че ще пропусна някой. Добре дошли отново на всички, които свързаха творческата си съдба със съдбата на училището и тези, които винаги са били съпричастни към нашите постижения. Отколешна е любовта, която българина носи в сърцето си към народното изкуство. Любов, идваща от древността, със своята чистота и искреност, със своята неподправеност и човечност. И за да бъде запазена тази голяма истина българския музикален фолклор преди 40 години, Родопа планина и Широка Лъка отвориха сърцата си, за да скътат още един символ на националната идентичност – Средното музикално училище за народни инструменти и пеене. В далечната 1834 година трудолюбивите ръце на широколъчани са изградили за 38 дни символа на вярата – църквата Успение Богородично. На 7 септември 1878 година в Широка Лъка се ражда последният български екзарх, един бележит църковен иерарх. И днес неговите съвети звучат актуално. Време е не на думи, а на дело да се обяви война на войната и понятието демокрация да не бъде фирма и етикет, а жива и творческа действителност, в която истината, правдата, мирът и любовта да ръководят и украсяват личния и обществен, народен и международен живот. На 11 май следващата седмица още един символ на Широка Лъка. Основно училище Никола Йонков Вапцаров ще празнува 180 години просветно дело. А днес, тук и сега отбелязваме 40 години
от създаване на символа на духовност, просвета и култура. Национално училище за фолклорни изкуства Широка лъка. Да се съхрани, развие, обогати и популяризира фолклорното богатство на България и да се осъществи широкия обмен на фолклорни ценности между различните региони на страната. 40 години в долината на Чановете не пресъхва извора на песента. Но за да градим днешния ден на нашето училище и да гледаме с оптимизъм в бъдещето, трябва да помним миналото. Трябва да го помним и тачим. Открито на 1 септември 1971 година, училището започва без собствена материална база. Само с куража на шепа хора започва първата учебна година. В първия приемен изпит на 5 септември 1971 година участват Парашкев Хаджиев, професор Манол Тодоров, професор Асен Диамандиев. Така се събират първите възпитаници. Осигуряването на нормален учебен процес е благодарение на тогавашния директор на основното училище Манол Радичев, който освобождава последния етаж на новата част на училището, като се лишава от кабинетната система, за да осигури класни стаи по общообразователни предмети за музикалното училище. Георги Пенелов, директор на горското стопанство, предоставя помещение за стол и общежитие, а председателя на Общинския съвет Стефка Белакова освобождава двете реставрирани къщи – Калайджийската и Изборовския конат, където се провеждат часовете по специален предмет. Едва ли някой тогава си е давал сметка, че участва в едно историческо събитие. Поставянето начало на училище, което за кратко време ще се превърне в престижно учебно заведение. Привлекателно не само за учениците от района, а и от цялата страна. Усети ли красотата и мъдростта на традиционното българско музикално изкуство и водени от силата на безпределния творчески дух, идват тук първите възпитаници, за да общуват на универсалния език на музиката. С трудности и неудобства започват първите ученици и учители Лушка Куртева, Невена Попова, Мария Радичева, Детелина Тодорова, Георги Йотов, Георги Мановски. А през снежните преспи от Гела при своите ученици слизат Дако Трендафилов и Михаил Калфов. Загрижеността и трудностите на първия директор Константин Шопов и заместник директор Марко Куртев се редуват с удовлетворението и радостта от постигните резултати. С любовта на първите идват и останалите. И вече 40 години училището изпълнява своята мисия в дебрите на Родоп планина да съхрани самобитното творчество, което звучи не само в ручелата на гайдите, в поетичните песни, които винаги са били могъща опора и вдъхновение за народа ни през вековете. Началото е трудно, но е поставено. През 1974 година е построено мъжкото общежитие, а през 1979 година се открива великолепният архитектурен ансамбъл на учебния корпус, създаден от архитект Лилия Граматикова и подпомагана от архитект Петър Петров. Участници в градежа на този храм на Орфей са всички широколъчени – учители, ученици, родители. Със своите 16 класни стаи, 63 акустични кабинета за индивидуално обучение, административен корпус, учителска стая, концертна зала с 200 места, библиотека и фонотека, училището предоставя отлични условия за получаване на професионално музикално образование, за което много хора не завищат. Заедно с учебно-битовия комплекс, година след година се изгражда и образователния модел на училището. Изключителен принос в организационно-педагогическото осигуряване на училището и подпомагане на работата на директора Константин Шопов в първите години има и тогавашния директор на музикалното училище в Пловдив Анастас Маринкиев. Стъпка по стъпка в тясно сътрудничество с катедра ръководство на народни състави при Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство в Пловдив се търси специфичния образователен модел. Търсят се най-точните методи на обучение в фолклорното училище. Изключителна е помощта, която оказват на училището през годините академик Николай Кауфман, професор Асен Диамандиев.
оформянето на стотици ученици, като личности и музиканти в продължение на десетилетие, тясно свързано с въздействието и приноса на работилите като учители Стефан Мутафчиев, Костадин Льолев, Милчо Василев, Любен Досев, Тодор Киров, родопските гайдари Дафа Трендафилов и Михаил Калфов, гадоларите Никола Запрянов, Никола Тенев, народните певици Анка и Стефка Кушлева, Светла Тенева, Елена Каневска, певците Павел Куцев и Георги Маринов. И сега своя опит и майсторство предават Соня Балабанова, Щилен Неделчев, Калин Бочуков, Магдалена Василева, Мария Орилска, Стефка Гайдева, Цветелина Бутракова, Стоимен Добрев, Ганчо Гавазов. Едва ли можем да споменем всички, които са отдали ум и сърце, творческа енергия в името на своите възпитаници, в името на училището, за да можем днес, 40 години след създаването на музикалното училище, да говорим за нашите постижения. През художествените състави на училището хор, оркестър, танцов състав, групи за автентичен фолклор, тамбурашки оркестър, гайдарски състави и камерни групи са преминали 1187 ученика, чиято творческа реализация е започнала на тази сцена. Многобройни са изявите и отличията на възпитаниците на училището, записи, участие в наши международни конкурси, концерти в Либия, Гърция, Молдова, Германия, Франция, Италия, Ирландия, Марокко, Полша. А през април тази година възпитаниците на училището имаха възможност да представят своето изкуство и в Европейския парламент. И ако днес с основание се гордеем с завоюваното, то за това най-голям дял има учителския колектив, в който се сменяха имената на учителите, но той остана амбициозен колектив, който не жали сили и енергия, време и човечност, за да се множат успехите. В характерните изяви на училището, концертите, винаги изпъкват на преден план учителите по специален предмет и ръководителите на художествените състави. Във всяко остават учителите, които ежедневно работят за солидната общообразователна култура на нашите ученици. Доказателството, че Национално училище за фолклорни изкуства Широка лъка непрекъснато повишава качеството на образователно-възпитателния процес, е успешното представяне на всички зрелостници от 2008 година до сега на националните зрелостни изпити. За това голям принос имат учителите Пенка Василева, Златина Славчева, Димитър Бочуков, Ангелина Дурева, Гинка Щерева, Веселина Младенова, Захари Каврушилов, Гина Василева. Професионалното образование, което предостави Национално училище за фолклорни изкуства Широка лъка, изисква богата музикално-теоретична подготовка, която е предпоставка за успешна реализация във висшите учебни заведения. 95% от учениците ни се реализират във висшите учебни заведения по изкуствата. Затова важна роля имат учителите по солфеж Маргарита Кайкова, по хармония Елена Койчева, по задължително пиано Магдалена Славчева, Елена Петкова, Галина Йорданова. Грижата за нашите ученици, които са от цялата страна, е поверена на възпитателите Гергана Чотрева, Калин Бочуков, Георги Чавдаров, Веска Димитрова. А по стъпалата на това училище преминаха сегашните диригенти на ансамбъл Филип Кутев, Георги Андреев, ансамбъл Родопа Георги Кичуков, ансамбъл Пирин Петю Кръстев, преподавателите в Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство Костадин Бураджев и Стоян Пауров, който е днес наш гост. Именно това, всеотдайността на няколко поколения учители, любовта към музикалния фолклор на няколко поколения възпитаници, предназнателността към стореното от първите, проправили пътеката към музикалното училище в Широка лъка. И преклонението ни към многобройните творци, градили с векове традициите и духовността на Широка лъка, ни даде самочувствие на ръководството и на педагогическия колектив да издигне своето предложение пред Министерството на културата и Министерството на образованието за даване име на училището. Така от 2004 година Средното музикално училище за народни инструменти и пеене е вече Национално училище за фолклорни изкуства Широка лъка. Вече 40 години училището е част от културната история на България. През тези години то винаги имало подкрепата на държавните институции.
в лицето на община Смолян, област Смолян и кметство Широка Лъка и е работило в сътрудничество с всички културни институти в областта. Уважаеми дами и господа, колеги, служители, родители и ученици, скъпи приятели, думите за благодарност този ден не стигат и не могат да изкажат това, което е в душите ни. Но моята благодарност е към всички, които днес сте тука, заедно с нас, за да споделят празника. Моята благодарност е към всички мои колеги, с които ежедневно преодоляваме трудностите и се радваме на успехите. Моята благодарност е към служителите, които работят, за да можем всички ние да се чувстваме добре. Моята благодарност е към всички родители, гласували ни доверие да обучаваме и възпитаваме децата. Моята благодарност е към родителското настоятелство и неговите председатели Марчо Шарков и Радка Георгиева. Политиката на училището през последните години е насочена към осъществяване на контакти с неправителствени организации и хора от бизнеса, които осъзнават, че запазването на националната идентичност е приоритет. Именно това сътрудничество ни позволява да осъществяваме концертните си изяви в Широка Лъка, в страната и чужбина. Моята благодарност е към хората, които ни подкрепяха през годините. Господин Петър Манджуков, господин Тодор Батков, Камен Кенов, Бени Зикрис, Карамфил Каров, Кремен Красин, Атанас Недев, Експрес Банк Смолян, Девино Д, ГПК Гела, ГПК Костовица. Моята благодарност е и към спомоществователите на днешния празник. Община Смолян, Петър Манджуков, Девино Д, ГПК Гела, ГПК Костовица, Националната професионална гимназия по полиграфия и фотография София, която ни направи този прекрасен афиш и поканите. Моята благодарност е към Завода за безалкохолни напитки Парти, Весела Балабанова, Чечо Сан. Моята благодарност е към всички, които откликнаха на инициативата на ръководството на училището за набиране на средства за обновяване на носиите и създаване на собствени носии за специалността български танци. Това са Сдружение Майка България с председател Стефан Шарлопов, които освен, че ни дариха озвучителната техника, която е днес пред вас, ни дариха прекрасните северняшки носии на нашите танцори, а с подкрепата на господин Християн Христов бяха изработени добруджански носии. На нашия призив се отзоваха господин Емил Босев, Стойчо Шапатов, Академията за музикално танцово и изобразително изкуство Пловдив, частно училище Меридиан 22, което направи специален благотворителен концерт за нашите възпитаници. Изключително вълнение за всички бяха пристигащите в училището колети от Катя Станева от Казанлък, Искра Захариева от Русе, Мария Шишкова от Пловдив, Наталия Сергенева от София, които ни предоставиха ръчно изработени платове и материали. Моята благодарност е и към днешните наши възпитаници, които не пожалиха сили, енергия, любов и всеотдайност за подготовката на този концерт. Наистина, думите за благодарност не стигат, но ние, днешните стопани на храма на Орфей, ще изразим своята благодарност към вас с нашия концерт. И нека да си пожелаем още дълги години гнездото на таланти Широка Лъка да може да посреща и да изпраща онези златни слави, които да разнасят по света голямото и вечното българския музикален фолклор. Честит празник! Уважаеми госпожи и господа, нека не забравяме, че един културен институт, а нашето училище е точно това, доказва труда си единствено на сцената пред своята публика. Сега ни предстои среща с магията на фолклорното изкуство и бъдещите му виртуози. Нека нашият юбилеен концерт започне с една от емблематичните песни на родопите «Девойко Мари Хубава». Девойко Мари Хубава, на гаша
Yeah.
чухме автентичен двуглас от Пазар Жишков, сега ще станем свидетели на търсенията за съчетаване на автентичното със съвременното звучение. Гарам да уа, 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 гарам да уа
Чили как народната песен се съчетаваха специфичния колорок от ударни инструменти. Thank you.
творческа реализация на по-малките. Млади солисти получават възможност за изява, съпровождани от оркестър.
училището съществуват два гайдарски оркестъра. Оркестър от Каба Гайли и оркестър от Жура Гайли. Оркестърът от Каба Гайли съществува още от първите години. Той изпълнява автентични родопски мелодии. Едва ли някой може да си представи родопа планина без родопската Каба Гайли. Основоположници на родопското гайдарско изкуство в училището са незабравимите майстори гайдари Дафо Трендафилов и Михаил Калфов. Другият оркестър от Джура Гайди е създаден на по-късен етап. В репертуара му са включени народни мелодии и хора от различни фолклорни области на България. И двата състава са неразделна част от концертната дейност на Национално училище за фолклорни изкуства Широка лъка. През годините ръководители са били Дафо Трендафилов, Калин Бучуков, Васил Бебелеков, Щилен Неделчев.
издадена за конкурса Миладиновци по текст от сборника с народни песни на братя Миладинови през 1861 година. А сега е време за песен от хайдушкия песенен фолклор.